Господжаров, къде се видяхме? Ние съседите поне се срещаме и все още се познаваме, иначе. Спокойствие. Иначе в махалата има толкова чужди, смисъл други хора от едно време, че трябва да си носим снимки да се познаваме. Има го и това нещо. Драго ми е. Мен ми е още по-драго. Чест и почитание. Почитание и чест. Много се радвам, че се виждаме. Се опитвам така да хвана в това движение, защото не може да се спрете на едно място. Да ви питам за творческите планове. Вие творите непрекъснато. Аз ви благодаря, че ми говорите на вие, но е срамота, като ни гледат приятели и ще кажат, тия нещо се побъркали, нали? Да си говорим на ти по-добре. Добре, така. съгласен. Пък на тези, които ни гледат, ще говорим на вие, нали? Да. Къде се губа? Ти често ме питаш, не спираш ли, кога ще спреш? Защото забравям. Ами, вече 51 години съм на сцена. Не съм спрял, защото това ме крепи. Бяхме в Лом, бяхме Търговище, бяхме в Варна, бяхме в Франкфурт на Майн, бяхме в Берлин. Няма да ги изборявам, продължавам да работя. Имам, не знам дали ще са на ти, нали са? На ти, разбира се. В училище бях 7 номер. Това означава, че искаш да кажеш нещо за мен, че ми липсват първите 7 години. Добре, така да бъде. Ти само Мълча си. нали? Добре. Нещо, освен че те липсват първите 7 години, друго да свържеш с 7 годишен. И съм много мързелив, между другото. 7 годишен стъпих за първи път на сцена. Ето. Това беше голяма работа. С каква роля? Играх мързеливец. И си забрах репликите. Баща ми и майка ми са учители, светла им памет. Цяла вечер репетирах ролята да не изложа родителите си. Излизам на сцената. Читалище Братя Миладинови град, Петрич, родния ми град. Петрич е малко градче, с квартали София, Скопие, Солун. Сега взимам и Охрид. Македонската признатка ми даде нотариалния акт. Тя е невероятна. Не сте ли в преговори? Казвам го, не, тя е млада, но е по-възрастна от държавата, която представлява и ми е страшно симпатична, нали? Вече, но тогава излизам на сцената, аз играх мързеливец. Младите трябва да влезат в Google да прочитат твоя тимурска команда. Не знам Едно време, това като деца, ние помагахме на възрастните хора, без те да знаят, от един Тимур, който в Съветския съюз се постъпвал по този начин. Да. И на сцената тимурска команда помага, полива едни цветя, аз играя мързеливец и ги късам. И в началото, като излезнах, си забрах началната реплика, ободох се в една сучиничка, тя играеше Роза. Излезнах от сцената, учителката ми подаде репликата и от тогавата до сега. Тръгнаха нещата. Тръгнах. Това е добре. За твоето представление, моноспектакъл, където беше жестока история. За бивали, не бивалици. Да. Аз мразим думата моноспектакъл, защото няма стерео, няма квадро. Това е комедиен спектакъл от един човек. Аз сега на стари години, значи 51 съм на сцена, преди 11-12 разбрах, че правим стендъп комеди. Гледайте ги малко ти работи. И сега на тия години мисля да направя нещо различно. Sit down комеди, да си седа и да си разказвам нещата, защото съм възрастен. Значи този спектакъл Бивали, не бивалици е спектакъл, който е с помощта на всички мои приятели или зрители или някъде, ако играем нещо друго с колеги. Идват и ми казват, Шкумба, знаеш ли тая история? Аз се смея. То се оказа, че така история се е случила, никой не вярва и направих. Това се увеличава с толкова истории, че хората хем се смеят, хем си мислят не е възможно. И нарочно кръстих бивали, не бивалици. Защото нещата са били, а никой не вярва, че са истина. И продължавам, те първа. Те първа няма да се спираш? Не, имам, няма да изброявам датите сега, като влезнат в Шкумбата в Фейсбук, всичко се пише. Времето е наше, каза Костов и го продаде без да ни пита. Сега това е сериозна тема, да не минаваме. За другия ти спектакъл? Лазарица. Да. Вие бяхте съседите, аз ви благодаря. Толкова да ми съседи само. На стари години ще разкажа нещо, дано не съм скучен. Аз гледах Григор Вачков светла на памет в сатиричния театър да играе Лазарица на Йордан Радичков. Бях 21 годишен, излезнах разплакан, защото финала е невероятен. Мечтаех си на стари години, ако мога да го направя. Факт, случи се. И много хора чакат Шкумбата да ги разсмее. На премиерата бяха доста хора и аз ги помолих. Като свърша, тези, които не бързат да останат в фоайето, бях взел вино да ги почерпа и казах, моля тези, направо, без значение дали се познавам, ми кажете къде бъркам, хареса ли ви,
какво да поправя, но съм щастлив. Ето тук егото ми ще порасне сега, да не вдигна масата сам. Жените отвънка с сълзи, които не познавах, казаха: благодаря ви, господин Тожаров, ние още плачем. Ние очаквахме много смях. Засмяхме се няколко пъти. Но сега, тръгвайки си за вкъщи, ние се замислихме за живота, за отношенията помежду ни. Нас, природата, животните, гения Радичков. И съм щастлив, че карам хората да се връщат. Много стари актьори ми звъннаха, възрастни. Шкумба, благодаря ти, че връщаш сериозното на сцената, Радичков. Беше странно. Странно, но се получи. Да, защото не, точно всеки очаква. И аз Всеки очаквах нещо. Да, но всеки момент не. някакъв комедиен ефект, а то става все по-сериозно. Не всичко е смях. Все по-сериозно. И се радвам, че го направих. Това беше мечтата ми. Но има развитие този спектакъл. Има, сега го играем в Добричкия театър. Вече Йордан не си Йовков. Аз играя само есента, по-леко ми е. Това от възрастта ли? Не, режисьорски похват, който хареса на всички. Ние го играхме в театъра на армията. Играхме го в Карлово, играхме го в Дупница. И бях щастлив. В Дупница театъра се казва Невена Коканова. Да. В Дупница аз ще подаря на вас, и ако имате време да го излъчите, взел съм разрешение, 3 минути Невена Коканова, която пее автобиографично за живота си, черно-бяла. И тъй като театъра се казва Невена Коканова, предишния ден на 3 имало в нейна чест. Тържество. Празник. Това задължително го правим. И аз ще го подаря. И имайки го, аз помолих човека, защото зад има един екран, нали, където се дават времената, да не разказвам цялата лазарица. Им казах на колегите, които са актьори, са съгласни. Нека като свършим и се поклоним на публиката, пуснем това видео с Невена Коканова. Ти си ги съсипал. Публиката беше на крака, ръкопляскаше, обърнахме се и казахме: а сега поклон пред една велика българска актриса, и пуснахме. Дано имате време, ще го подаря. Задължително. Все повече хората им харесват, защото 4 души играят един и същи Лазар. Малко по-раздвижено, има промени, режисьорско е. И тепърва продължаваме в Стара Загора, в Хисар. Ще го играем из цяла България. Върви си. Харесва се. Аз си мисля, като ме питаш, да взема да ви покана с нашия приятел. Господин инженер. Да дойдете, ако имате време. Ето сега тече вече световно първенство по футбол. Почна ли? Почна яко. Откриване, закриване. Едни на 0 се отбори. 1-1. Аз ви каня, за да видите как работя, пък и хората да видят как се работи. Това е друг вид шоу. Това не е бивали небивалици. Това не е лазарица. Шкумбата бекстейдж. Как се играе в такава ситуация? Щастлив съм. Краси Бълъков ме покани. Там има изненади негови приятели. Той направи едно заведение. Не знаех, той се обади, каза ми: так, имам Каза Бала. Какво е това? Ресторант. Би ли дошъл... Каза Бала? Да. Бълъков. Къща на Бълъков се, така си го превеждам. Аз доколкото знам чужди езици. Примерно. И тъй като има доста приятели и ще ги видите там, аз ви каня и от мое име да покажем как работи шкумбата в такава обстановка. Значи ще се играе матча Португалия-Конго. Преди него вътре си има публика, приятели, които ще гледат матча, но аз ще ги поздравя, Краси ще каже нещо. Ако имате време, както казва Бареков, който му учи на английски, be my guest. Тоест, елате да видим шкумбата как работи с приятели. Да. Това го правим, шкумбата бекстейдж, как се прави шоу на живо. Песента на Невена, ако можете, държа да я пуснете. Аз съм готов, ако искате. Отиваме в Каза Бала и показваме как се гледа футболни мачове. Разбира се, от тук, нали имате време? За сега. Отиваме. Има такава песен на Маргарита Кран. До скоро. Гледайте ни от Каза Бала как работи шкумбата лайф. И кадри от песента. Между другото, това за песента не сам го казваш. Малко хора са го виждали. Аз държа ще го вкараме задължително. В памет на великата Невена Коканова. Това е жесток човек. Да тръгваме. Айде, колега инженер. Let's go! Животът ми мина в роли,
Животът ми мина на кино, животът ми мина в театър, животът ми беше щастлив. Раздадах аз своята младост на хората с обич без край. Ах, колко ли роли остават, това уви никой не знае. Иде есен, златна есен, но аз пея моята песен. Щастие голямо мен ме озари, свъдраха се рано моите мечти. Мечтаех за роли в театър, мечтаех за роли в кино, и ето, че всичко се сбъдна, животът ми мина щастливо. И плакаха хората с мене, щастливи живяха с мен на сцената и